така е в хотел Sheraton. Излизаме на плажа. Така е само за оглед. Малко оглед само ще направим. Ето тук една рибка златна, може би. О, леле! Ето на линейка тук. Я гледайте. Те ги слагат изкуствено. Тази линия конкретно тук е нещо. О, воу! Ето мис. Ето един от служителите на Sheraton. Детската градина на родителите с деца. О, масажистките ли са тук? Воу, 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 воу. Ето тук. Тръгваме. Ето, тук сме. Тук сме. Ето това е нашия хотел, така изглежда отвънка, тераските. Така, виждате. Ето вървим част от българския екип. А, гледай къде си като там. Да видим колко е топла тази вода. Аха, гледай какво там се къпа. Там се къпа, тук си лежа. Това е. Това е супер. О, о, някои не чакат утрешния ден, направо почват. Ето, гледай какво става, гледай какво става. Страхотно е. Китайски коли. Ето, браво, браво. Те на джакузи тук си са, виж. Ай, сега чаква толкова не сме водни дугове. Супер, супер. Ето тук е всъщност може да не се хвърляш цял да не си строшиш главата. Ясно, метър и половина, да. Има една пътечка тук, виждате. Продължаваме там. Ето, срещаме вижонци навсекъде. На място. Много стара, но навсекъде има. Как аз дали не сбърках панталоните, ама нищо. Да, ясно. Защо стръгнахте верно с дълги път? Защото аз не можах, защото стигна още до... За среща. До срещата. Ето. Аз заредих камерата. Така. Ето е поляната страхотна. Тук играят някакви. И следва морето, островите. Знамето на Vision, знамето на Vision, до знамето на Sheraton. Обясни за хотела, на зрителите за хотела, какво бихте казали всъщност? Този хотел в момента под чия юрисдикция? Vision го бъде. Да. Чакай сега да ме снимаш с моите. Ето тук, тук има хавлийки, за такива като нас без хавлийки. Тук има басейн. Ами към плажа. Към морето бе. Дай да ходим до морето да го видим това море. Е, тук има още един басейн за такива като нас, които ги е страх, примерно, да отидат да си изкъпат. Не могат да плуват. А ние можем. Да. Е, там има и джакузи, виждате. Столчета. Е, това е. Така изглежда. Да. Мисички виждам си разказва. Соли! В този момента 0 градуса. Поздравяваме ви! От слънчев Хайнан. Виждаме това е. Там, по-високо.
Доживяхме да стигнем и до тук. След 10 часа по-различно. Има платени цезъри, платени... Ето, в момента вървим по пясъка. Тук има шезлонги, това всичкото е за нас. Безвъзмездно ползване. Виждате, ходиме си свободно на плажа. Може и да си поблегнем малко, когато искам. Хубавото море. Чакай, че волейболистите от Vision тук в момента са се развихрили. Ние щяхме да влезем в техните владения. Ето така е морето на остров Хайнан. Капи? Капи? На брега на Южно-Китайско море, Светла Пашова и Капка Павлова. Две български звезди. Ето и островите, на които може би ще отидем, за да поголяваме малко по-български и по-нашенски. Чакай да те видя, чакай бе! Чакай, се фиксирам. Исак плува в Южно-Китайско море. Чекай, че плуват! Ето е шапката на Хилтън, на Шератон, пардон. Ще вида. Така се придвижват някои в Китай. За по-лесно и по-бързо.